Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая и днес ще ви споделя за научно-фантастичен сериал от 2020 година, наречен Upload. В превод на български качването. Далечният бъдещ свят е пълен с невероятни изобретения на човечеството и виртуалната реалност ясно се пресича с живота на всеки. И най-голямата мечта за всеки човек сега е качването на живота му в дигиталния свят, който ще замени изцяло погледа на живота след смъртта. Но за съжаление не всеки може да се позволи рая, тъй като удоволствието не е от най-евтините. Нора Антони, като никой друг, знае какво се случва от другата страна на монитора с качените хора във виртуалния свят, тъй като тя работи за ангелите, или просто казано като куратор в най-голямата агенция. Доколко тя ще бъде полезна с аватара си, за това колко лесно ще се адаптират към новият свят зависи изцяло от служителите. Това се отразява върху нейният рейтинг и заплата. Служителите също се опитват да успокояват починалите, които често попадат в паника. Програмистът Нейтан Браун се вози в своята самоуправляваща се кола и пътува на вечера със своите родители, където планира да ги запознае със своята приятелка. В този момент човекът превключва на ръчно управление, но веднага след това е спрян от виртуален полицай, който изисква заповед за спешна проверка на колата. На семейното събиране, където родителите и приятелите на Нейтан обсъждат темата за качването, Ингрид се хвали, че семейството им е купило неограничен брой абонамент за 3 поколения и много скоро момичето планира да посети 100 годишната си баба, живееща с изглед към езерото. Като се сбогува с всички, двойката си тръгва, наслаждавайки се един на друг, направо в автомобила, докато той се движи. Те спират до най-близкия магазин, за да купят малко храна и продукти преди да отидат в нейния дом. Но малко след това колата на мъжа излиза извън строя и мъжът катастрофира в голям камион. Данните на момчето пристигат в компютъра на Нора и тя има само една нощ да създаде аватара на новопристигналия мъж. Тя събира старите му снимки и не може да откаже удоволствието да остави малка кадрица на главата на мъжа. Тя се възхищава на красивия мъж. В болницата лекарите обсъждат възможността за спасяване на жертвата, но Ингрид настоява да не рискува и да подпише документа за качването му в виртуалния свят. Пред очите на момичето и майката на мъжа специална техника унищожава неговата глава, насочвайки цялото съдържание към програмата за възстановяване на личността. След като Нейтан вече е в виртуалния свят, той се оказва с гледка към много красиво езеро. Градът, в който той попада, е Лейквил. Първоначално мъжът се възхищава на гледката и условията на живот, но настроението му бързо се променя след известно време, когато разбира, че не може да си купува абсолютно нищо без съгласието на Ингрид, тъй като тя е длъжна да плаща неговите сметки. Но за сметка на това, Нейтан се намира и безплатно забавление, като например от хотелската си стая с натискането на бутон той може да сменя времето от годината навън. От време на време се появява бъг в машината за кифли. Ако персонажите закъсняват за закуска, тя автоматично изчезва от порциите им. Мъжът се запознава с мъж на име Люк, доста весел човек, който вече е свикнал с настоящите условия на Лейквил. Той успява да се обади на Ингрид и след размяна на нежност Нейтан моли своята приятелка да му изпрати код за достъп до мини-бара и други привилегии, но блондинката напуска разговора, като се позовава на по-важните въпроси и задачи в този момент. Вечерта, след като вече се е прибрала дома, Нора говори с баща си, за да го качат в виртуалния свят, за да се види с починалата си съпруга, но човекът е против всички модерни технологии. Той се надява, че след като той почине, ще я види в отвъдният свят. Разхождайки се из територията на Лейквил, Нейтан изучава виртуалния свят и се натъква на някои бъгове в системата. Отблясъците на водата се появяват през цялото време с еднаква честота. Пловецът, който скача във водата, виси във въздуха и логото на компанията е изобразено върху листата и храстите. Всичко изглежда нереално за Нейтан и той се отчаива от подобен живот. Той се опитва да се контролира и да се настрои положително, но дори неговата стърчаща кадрица го бесява и Нейтан решава да сложи край на всичко това и излиза извън границите на територията и се запътва към информационния поток, или по-просто казано към стълбовете със светлина. Нора успява да дойде в последният момент и да го убеди да се наслаждава на живота, макар и на подобно странно място, но не и да сложи край на живота си за това. Тя дори е споделила своето истинско име, което противоречи на правилата на компанията. Изморена в края на работния ден, тя приключва смяната си и когато Нейтан се връща в стаята си, курсорът на екрана на компютъра оживява и започва да се движи по само себе си, премествайки всички данни
от папката на Нейтън в кошчето. Нора кани човек от сайт за запознава се при себе си и прекарва нощта с него. След като двамата партньори поставят защита на тялото и потвърждават взаимно съгласие, но човекът, след като е задоволил нуждите си, напуска стаята и поставя ниска оценка на момичето. На Нейтън е предписана терапия с домашни любимци. Той получава огромен говорещ лабрадор-психотерапевт, който се опитва да разбере от него причината, поради която е искал да скочи в потока. Лабрадорът дава на клиента задачата да опознае своите съседи и да се сприятели с поне 5 човека и да поддържа приятелски отношения с тях. Нора на следващия ден отива в офиса на шефа си и я моли да подпише документ за банката, за да качи баща си във виртуалния свят. Но директорът отказва да подпише документите, като я моли значително да увеличи своят рейтинг и след това да се върне към разговора. Това определено не е най-добрият ден за момичето. Ингрид се подготвя за церемонията за погребението на тялото на Нейтън и му се обажда, за да разкаже за предстоящия празник. Това ще бъде значителен прием и тя е много загрижена за цветята, закуските и външният си вид. В търсене на приятели Нейтън се запознава с възрастен мъж, който след като чува историята за смъртта му, не иска да повярва и е сигурен, че всичко това е изкуствено създадено, защото проектът, който програмистът е ръководил, е можело да нанесе сериозни щети на райският бизнес. Родителите на мъжа са наели забавен специалист, за да разследва случая, тъй като и те също са имали съмнения за смъртта на сина им и се оказва, че автомобила не е записал нищо от деня на инцидента, който повдига още повече въпроси. Нейтън признава на Нора, че има пропуски в паметта и не си спомня много важни моменти от живота си. Например, той изобщо не си спомня върху какъв проект е работил напоследък или песента от дипломирането си. Той забелязва, че рейтингът на Нора лети надолу. Той решава да й даде висока оценка, в следствие от което тя се опитва да му възстанови повредените файлове от неговите спомени. В един от видеоклиповете тя вижда странен разговор за проекта, върху който е работил. Денят на погребението идва. Ингрид идва с помощта на очила за виртуална реалност. Тя идва към своя приятел и избира костюм за него, който ще се впише в стила на събитието, което тя е подготвила толкова дълго. Абсурдният стил дразни Нейтън, но той търпеливо се съгласява с любимата си от страх да не я обиди. Но се случва важно събитие, не само в живота на двойката, но и в света като цяло. Всички са приковани към телевизионните екрани, където в ефир се показва първият опит за възстановяването на хора, които вече са в виртуалния свят, с нов изкуствен интелект, с помощта на земно тяло. Тоест всеки ще има шанс не само да продължи да живее в съзнанието на близките си, но и да се върне на земята. Но нищо не се получава. След няколко секунди след началото, носът на мъжа започва да кърви и след това експериментът се проваля. Всички отиват на погребението, организирано от Ингрид. Организиран прием в мемориална къща. Там заедно с нейният приятел те чакат началото в малък виртуален параклис. А Бароу идва в малката виртуална погребална зала, където някои познати мъже и неговите бивши приятелки са се събрали. Атмосферата леко напомня на сбогуване, тъй като Ингрид се е опитвала да направи истинско парти и се е съобразила с спонсорите си и специални подаръци за гостите. Той е малко изненадан от това, което се случва, но накрая губи вяра в най-доброто, тъй като разбира, че само неговите родители са дошли от близките хора. А когато Ингрид взема думата и вместо думи за него и за чувствата си, блондинката говори за това как експериментът с връщането на хора от виртуалния рай е бил неуспешен. Нейтън се дразни на това и прави забележка, при което тя го заплашва да го изтрие от системата, ако се противопоставя на нейното мнение. Нора гледа отстрани и е тъжно от всичко каквото се случва. Детектива идва също на церемонията и се опитва да говори с Ингрид, намеквайки на това, че Нейтън е имал шанс да бъде спасен, но Ингрид арогантно е отказала да контактува с детектива. Нейтън през цялото време е слушал с интерес както предположенията, така и подозренията на детектива. Връщайки се от дома, Нора се обажда на партньор на Нейтън и споделя, че е успял да възстанови видеоклиповете и споделя за смъртта на Нейтън, при което той е силно изненадан и също така е неинформиран от това, което се случва, но отказва да разговаря с Нора за работните си дела. В една от финалните сцени Нейтън остава сам в стаята и се опитва да се обади на Джейми, най-добрият си приятел и партньор, но както обикновено, той отново не отговаря на телефонното обаждане. Мъжът е много депресиран от сбогуването с него. Той е бил сред тези, които е очаквал да види. Той ляга с кръстени ръце, представяйки себе си на земята преди години. Това е много интересен, много забавен и показващ бъдещето сериал.
Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!